Добро утро. Искам да ви кажа някои неща, които се случиха вчера в Пловдив, които според мен са интересни за повече хора. Става дума за тази инициатива на Британски съвет, наречена Лаборатория за слава, която се провежда в България. Ангажирани са с нея доста хора. Тя набира сила, тази инициатива, популярност. Ето, тя демонстрира, нали, своята навременност, своята необходимост в един такъв момент. Защото трябва да признаем, че у нас науките са в криза в такъв смисъл, че те са се самоизолирали от живия свят на човека, капсулирали са се в една строга, абстрактна, така, но, бих казал, дори псевдонаучна форма, защото истинската наука не е това. А светът на науката е нещо прекрасно. Науката се занимава с неща, които не може да оставят безразличен нито един човек. Стига обаче тя самата да не направи така, че да стане безразлична на хората, да стане скучна, досадна, мъчна, с изкуствени някакви трудности и така нататък. Това не бива да бъде допускано. Ето, у нас се стигна точно до това. Стигна се до една такава ситуация, в която на мнозинството от хората изобщо не ги интересува, че има наука. Всичко друго, ето, музика, изкуство, си има почитатели и така нататък, фенове ходят, интересуват се. А за наука, от наука като че никой не се интересува, а като че ли пък напротив, масово са разочаровани и не могат да я понасят. Имам предвид това, което става в училищата. Той е един от симптомите на тази ужасна криза в образованието, до която сме достигнали. С която като че ли сме се примирили, не просто като че ли, ами наистина е така, то е ясно. Да не говорим пък за управниците, които това им е най-малката грижа, че нещо не е наред, и то нещо твърде сериозно с образованието и науката. Имаме образователен министър, който доказа, че единствената му грижа е как да остане по-дълго на власт. Пък ако ще науката и образованието да отидат по дяволите, него слабо това го интересува. Той няма, той постоянно най-нагло показва, че това изобщо не го интересува. Интересува го как да стои на това министерско кресло. Та да се обезсмърти, че е бил министър на образованието в момент на агония на българското образование. И не си е мръднал пръст. Него ще го сочат един ден в учебниците по история, като един такъв грубокопач на българското образование. Та, какво да ви кажа за самата презентация? То е нещо като състезание, конкурс. Млади хора се състезаваха кой по-добре, по-ясно, по-експресивно, вълнуващо може да представи една научна теза, така че тя да стане ясна на всички, да запомнят това, което им казват. Другояче казвам, да разбият тази строга научна форма и на най-подходящ език да поднесат съответното знание на публиката. Това са обикновени хора или пък млади хора и така нататък. Интересът към това нещо в Пловдив не беше голям, признавам. Залата беше полупразна. Имаше 20-30 на човека. Участниците бяха 5-6. Не достатъчно. В един момент водещата почна да предлага на тия от публиката, които имат желание, що не, и те да развият някаква научна теза, да опитат. Пристраши се един млад човек. Затова се изказаха двама, един от тях бях аз, за относно инициативата, а не като желаещи да участват в самия конкурс. Аз също много подкрепих, много така. Наистина, докато слушах всички тия неща, много се развълнувах, защото за мен това не е новост. Аз в философията съм се стремял през всичките тия години да правя нещо подобно. Да търся жив контакт до живото съзнание на младеща. И съм писал в тази насока, работил съм достатъчно.
интересувал съм се как се прави по други страни. Смятам, че имам и някакви достижения, примерно имам една книга съвсем оригинална, лаборатория по философия или книга за опитващите се да мислят, да разбират, книга за опитващите се да разбират. Имам една етика на достоинството, която също е по подобен манер направена, да бъде ясна, разбираема, вълнуваща за всеки. Изобщо аз се възприемам като в някакъв смисъл като популяризатор на философията, колкото и така за някой това да звучи унизително, аз пък смятам, че не звучи така. Аз нямам претенция да бъда някакъв велик учен или голям учен, чисто професионално да съм се занимавал с философия. Аз имам една идея да направя всичко възможно философията да стане близка на човека и да се противодейства по някакъв начин на тази пагубна тенденция, тя да се откъсва от живия свят на човека, да е безинтересна на всички. Това аз казах в общи линии там. Им разказах една малка историка, ако що да не я разказвам на вас, да се види как примерно е възможно, има други изразни средства, друг език и в философията това, пък ето и в религията и прочее. Има такива неща от хиляди години са правени. Платон, например, в това отношение, как е успявал да поднася философските идеи, философското съдържание на един съвсем ясен, разбираем език, как е въвеждал стъпка по стъпка младите своите ученици в най-значими философски и човешки въпроси. Ето тази малка историка, тя е от индийската философия. Някакъв човек се разхождал из джунглата, обаче се случил инцидент. Срещнал го тигър. Тигърът, разбира се, се зарадвал за плячката и започнал да гони човека. Човека бягал с всички сили, за да не... Малко е трудно да се избяга от тигър, но той все пак бягал с колкото е възможно по-силно, обаче в един момент за зла участ стигнал до ръба на една пропаст, повече нямало накъде да се бяга. А тигъра наближавал. Човека нямал никакъв друг изход, освен да скочи в пропаста, за да се хване за една лозница, която растяла там и увиснал в пропаста. Обаче, забелязал надолу, колкото и да е височко, така все пак се поинтересувал, забелязал, че отдолу случайно минавал друг тигър, който видял какво става, обърнал погледа си нагоре и започнал да чака, примляскайки плячката да падне право в устата му. Явно на този човек оставало съвсем малко да живее, но той в един момент забелязал близо до устата си една чепка грозде, много добре озряло сладко грозде, кихлибарено грозде. И той протегнал устните си и започнал да яде. Това е тази малка история, която показва съвсем накратко в резюме с един нещо много съществено за онова разбиране на живота, което има индийците, древната индийска философия, пък и може би съвременната. Това исках да ви кажа. Приятен ден, приятен уикенд и до нови срещи!